кратък семинар и информационен тур в Центъра за роботизирана хирургия беше отбелязан края на първия 5-годишен период от проекта за изграждане на Център на компетентност по персонализирана медицина, 3D и телемедицина, роботизирана и минимално инвазивна хирургия Леонардо да Винчи, съфинансиран от Европейския съюз. Това е трицентров модел на територията на Република България, съвместно с Центъра по роботика на Българска академия на науките и Медицинския университет Плевен и Медицинския университет Варна. Проектът стартира, беше финансиран по европейска програма преди 6 години реално. Центъра отворихме преди 5 години. Обща стойност на проекта за Република България 25 милиона, като съфинансирането за Центъра във Варна беше в обем 5 милиона лева и допълнително финансиране от страна на Медицинския университет Варна. Центърът се ситуира в хирургичния блок на Варненската университетска болница Света Марина. Първата роботизирана операция беше извършена от професор Красимир Иванов в края на 2019 година, а екипът вече е подготвен за разгръщане на пълния клиничен потенциал за работа с пациенти. До година предстои навлизане във втората фаза на проекта, където като развит пълноценен клиничен център, той ще може да работи, да расте, разбира се, надяваме, да работи устойчиво в пълен обем, да обхваща все повече специалности, все повече лекари. Една от целите на екипа на центъра е да изгради научна инфраструктура чрез събиране на пациентски данни и да ги публикува в международни медицински издания. Роботизираната хирургия отвори пред нас съвсем нови възможности за извършване на операции, които до сега сме извършвали по класически или по лапароскопския метод. Като тези нови възможности определено са предизвикателство за нас, които са свързани с необходимостта от повишаване на професионалната квалификация, придобиването на нови професионални умения, които в един кратък срок трябва да дадат отлични резултати. Тъй като роботизираната хирургия в повечето случаи се използва при онкологични заболявания, където вниманието към детайлите трябва да е особено повишено. За нас като екип във Варна е изключителна гордост, че можем да използваме такъв тип апаратура на световно ниво. Предимствата и възможностите на робота Da Vinci XI бяха изложени в презентация от доктор Тургай Калинов. След това посетителите бяха поканени на информационен тур, за да се убедят в уникалния потенциал на тази космическа технология.